лазарките като част от обществото. Всяка мома трябва да лазарува, за да може да стане истинска жена. В това е вярвал народа преди. Много важен ритуал, както за самото село, така и за момите. Когато празнуват лазарките, е период, в който ако искаш да научиш нещо ново за себе си и да се доближиш до него, трябва да се забрави нещо старо, отживяло вече времето си. В случая на лазарките, за да станат съвършени моми и жени, трябва да остават в миналото си живота като деца. Подготвянето на лазарките започва от рано. Трябва да научат множество от песни, защото ще минат през цялото село и ще пеят на всеки. Стопанин, момък, детенце. Имат да заредят хората със своята моминска, чиста жизнерадостност. Лазарките тръгват от къщата на една от момите и след като са обиколили селото, се връщат в същата къща. Пеят първата си и последна песен там. Момите имат различни роли. Две държат кошници за яйца, защото ще бъдат дарявани само с бели яйца. Нищо друго. А яйцата са знак на уважение и израз на самите моми. Все пак, някой ден те ще продължат народа и това е тяхна отговорност. Други две моми играят мъжка роля, защото държат криваци. Влизайки в някоя къща, те вдигат криваците, като 4 лазарки застават около тях и играят, но без да се хващат за ръце. Останалите моми се подреждат в кръг и пеят съответните песни за всеки член от семейството. Дали е възможно в днешно време да се възроди този обичай? Има ли нужда от промяна? Споделете как мислите в коментарите.